Здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Father John и това е Minecraft Surviving епизод 2, сезон 2. Казах ви, че ще събера материали за градината там, която ще правиме. И още в по-предишните епизоди бях казал, че всеки епизод ще правя по нещо. В този епизод съм решил да направя градината ни. Събрал съм, сега ще ви покажа. Съм събрал. Значи, докато търсих айрън, много се кепва днес на гора. Не намерих толкова много айрън, но не, разбира се, намерих 2 кофи, напълних я сега. Намерих 10 диаманти, 2 емералда, злато и 10 айрън. Също така един енчантен плък от един скелет, който го имаше. Събрах доста червен камък, стаки 10 вълна, 23 светлосива вълна. Имам доста въглища, даже печките ми са пълни. Ето виждате, тази 64, тази е също. Сложих се тук няколко табелки, да стане малко по-яко. Да, кефно. Дървената къщичка съм накъстал тази. Ето тук и различните честри, които направих, храни и посени. Тук са, ето виждате, подредено всичко. Тук ми са строителните материали. Ето, доста ужасно много пръст и камъни. Малко чакъл и пясък. Направил съм, ето събрах и необработено дърво, което ще ми трябва за новите 2 крила на къщата, които са да станат нещо като кули. Мисля е така да ги захвана просто с колоната. И нещо така, така. И да захванете от тук. И така. Това ще го направя явно като врата нещо. И ще направя да може да се минава през тях. През самите крила, да се запако зад на градината. Ето тук се виждате, съм го разчистил. Мисля тук да я направя, но има различни коридори. Примерно единия коридор ще е за картофи, другия за пшеница, третия за нещо друго. Сега да вземем оградите и кофите са в мене. Ще взема оградите. И после, естествено. Можем да размножим картофи, моркови и пшеница. За тикви не знам дали да размножавам. Ще направя едно за тикви. Така. Сега. Ще ми трябват 2 порти, забравих. Чакайте да направим 2 порти. Малко клички. Не 2 порти, ми всъщност 4 порти. Така. Пак се извинявам за предишния епизод, наистина не стана. Вече горе-долу се поправих, няма да лаги толкова. Обещавам ви. И да ви напомня да се абонирате, да дадете повече на за този клип. И ако не сте забравили, говорих скоро с Racer. От него ще започвам да снимаме от септември месец. Очаквайте го. След около месец започвам заедно с него да снимам. И много да ви хареса тази поредица, която ще снимам с него. Ето този коридор сега мисля да е за едно нещо, примерно. Къде е само за един вид посев, другия коридор за един друг вид посеви. Ето така, тук ще го заобградя. И тук ще е примерно за... Това ще видим. Аз после ще сложа и табелка, да стане по-така някичко. Ще
направя няколко дупки за вода. И тук. И тук. Даже може е така да го свържа, с мисля, че стане по-готово. Сега трябва да взема още вода. Тук трябва още вода. Вече имаме наблизо басейн. И може пак да кажа, напишете в коментарите на някой драма, която друга искате да снимам. Виждам, че имам горе-долу гледат на хора, но искам вече по някой друг коментар, така е много скучно. Защото качвам имам чувство, че не знам, никой не ми харесва. Пък да, знам, че е нормално, нали сега още в началото, като съм почнал да снимам, да имам така някакви коментари или нещо подобно. Но пак го моля, пишите ми там нещо, каквото е, някакви въпроси, забележки да се поправят. Ако нещо бъркам някъде. Защото така се едно, че съм някакъв нещо правя банално, някакъв си скрито нещо правя. Искам да пишете повече така коментари, такива неща. Но вие се решавате. И моля без хейт, защото това е много гадно. Не знам толкова хейтърски коментари. Така, първата част от... Сега в тази мисля да посея кипен и пшеница. Тук ще сложа следовици. Пшеничка. Ще посея. И мисля да не се оголемявам тия, просто толкова ще вадя. Това ще ми е просто, ще се обирам и това е. Така, и първата ми част е готова. Сега, мисля да отида да спя, защото вечер зад ми чудовище и пак ме влизат в съобгражденията, въпреки че съобградиха тия дърветата да скачат вътре. Това много ме дразни и мисля скоро да ги махна на тия дървета, дето са наблизо. Защото просто са нещо ужасно. Тия се качат по тях и стрелец ми беше влязал в скелет, ми беше влязал в къщата. И аз между другото от него взех този енчантнатия лък, за който много се кефи. И когато търсех Iron Timer на 10 ниво, с принцип, и преди съм го казал, че това е през 30 купчета диаманти, направо бах тия като не стане, но търся Iron, диаманти. Когато търся нещо, правим диаманти, Iron. Е такива. Тук не става точно. Това не е много манили. Като не съде. Тук сега пак ще изпопая. И мисля да се направя хора. Аз сега в първи епизод на сезона бях казал. Ферма за яйца. Видях как се прави. И ще направя в най-скоро време. Сега тук ще сложа едно, защото не искам да е толкова всичко в вода. Сега ще взема водата. Ще напълня от басейна. Тук, ето, виждате, тук новите промени, забравя да ви покажа. Махна ги тук лаза с типите, където беше. Нещо городно ми стана. Тук махнах тия после, като бях тук отстрани, само да стика да оставя. Така просто да... Няма да я обирам, защото имам доста. Тук посях малко къскаща. Сини орхидеи. Също красиво. Така нещо като по-изчистено да е. Тук няма смисъл да го трупавам така. Ще така изгледа доста по-добре мисля. Много да ви харесва. Ето тук го направих така. Тук са стълби, дървени, най-различни.
фермата, която обновихме вчера в първия епизод. Тук нищо не съм променял, но само тук разчистих мисля така да остане, пък вече гърпинки да ми се отзад за почта. Това са промените, които направи докато днес снима, както ви бях казал. Това са водалите дъх, пък мога да ви показвам нещата. Вътрешко става, две басейнчета. Така, помните вода. Сега тук ще оставим така. Другата кофа. И ще трябва явно още две кофи. Сега да видя колко са останалите белки. Да имам 5 табелите, ще ми стигнат да наименувам отделните за отделните части там. После че за картофи, другото за моркови, третото за побиш тиква, другото пшеницата, която вече посях. Само да ви кажа, ако в коментарите искате да снимам на Лига на това. С тази игра нещника, не знам, за да снимам съм късъл. Просто не ми харесва, не знам, просто не ми е такъв вкусът на игра. Не знам просто, извиняйте, просто за нея не ме карайте. Всичко друго може, ама не е Лига. Просто всички са останали младяци, не знам, защо ми не харесва тази игра. Някакво много, не знам аз. Нали, искам нещо друго снимам, нали, освен Майнкрафт, който вече снимам от 2 месеца. Виждате така става доста яко. Тук какво да е, още колко трябва 2. Значи така ще го разбира. Ето така. Така. И така. Тук така. Тук не са, да не са типи всъщност. Не знам дали ще порасне изобщо нещо. Така, тук ще са типи. Значи, може би сега ще разширя с един лет малко оградата, за да може да сложа вода наблизо и да могат да растат. Като се дигна всякъде. Сега чакайте малко, ще я разширя от тук. Така. Вече доста се развина. Сега, мисля, тая фермата за яйцата се чуя къде да направя. Ако имате някакви идеи, пишете в коментарите. Така, тук ще направя. Бравата малко насам. Следно така. Сега ще сложа водата. Сега трябва да осветим. Ъгъла да е. Тук ще изкопая за водата. Тук ще направим канал. Оставаме, ще сложим морковите. Сега да сложим портите. Точно не стигнаха. Мога да осветим. Така мисля, че е добре. Тук само ще сложим вода.
И така там поне като е заградено, няма да ги тъпча много, да се стъпвам цялото. Там ще са се отделени и ще са много добре. Още малко вода ще трябва. След това да украстя новите градинки, защото това са мини градинки. Не знам, яко ми е. Не е макетът. Така не се да кръстя епизода. А пък вече в следващия епизод ще мисля двете крила за къщата да ги направя или следващия, или последващия, но следващия епизод мисля да е това. Да е... Тази ферма. Аз само ще подготвя терена за фермата и ще я направя. В следващия епизод ще направя фермата. Става. Сега да махнем триглата. Ще посея морковите. Всъщност аз на морковите ги посях. Значи ще посея картофи. Трябва да размножа доста картофи на трябват. Нямам почти никакви. Ще сложа картофки. И на други ще е с тикви. И тикви ми... Аз тиквите ги сложих, ама трябва да се запазим от това. Затварям. Затваряме. Много да сложим още на това. Трябва в този дел да се спават след зоната. Сега тия ще да ги оставя в чиста за храните и посевите. Чекаме за къде бяха. Къде да ги оставя. Така. Сега ограда тя не трябва. Не, всъщност мога да я сложа някъде, колкото да не е самярка. Примерно така. Вече колко добре да стигне сега. Сега можем да сложим табелките. Тук пише пшеница. Пшеница. Така. Да пише... Това бяха морковите, нали? Да. Морковите. Тук да пише... картофи. И тук да пише тикви. Тиквите. Така, стабилки. Сега отивам за вода. Така, табелка ще остане чиста. Сложим другче. Искам да е някъде. Къде. Ще оставя. С направя вече цяла глава. Стана добре. Бързо се прибрам, да не такова не познам, защото е вечер.
Да, най-накрая вземем да, защото си отивам за вода, пък нищо не правя. Всъщност да, можем да вземем памбе, може колко съм прост. Аз забравих, че може да вземем вода от тия. Нали вече е безкрайна. Така, къде е водата? Взимаме. Взимаме. Мама се вече. Сега. Това няма да запълня. Ага, ти ще спаш с по-разни тикати. Затварям. И сме готови. И хора, прямо са да я следва. Аз как ще правя кратки ванци. Може да са дълги, зависи какво правя. Ще го оставим чиста. Само тия кофе му да махна. Ето съм, когато съм събрал, пак ви показвам. Доста вълна, част много въдеща. Смърчеви дърви сини, необработени, тук червен камък, златни ключчета 5, желязни 10, 2 емералда и 10 диаманта, гради, тук дървени глупости, това ми е коментара, възможно не съм се направил, честите ми видяхте надписите, посеви, строителни материали, ще спичката ми, разни тук всичките глупости. Втория етаж нищо не съм правил. Тераската. Склови изглед. Така. И това са да е хора. Абонирайте, дайте може да бъде този клип. Благодаря, че бяхте с мен. И не моля в най-скоро време да пишете в коментарите на какво искате да снимам и ще ми пълно да построявам този уръвът, на който основно късно време, за да започвам да снимам с Racer. Гледате там нашите предици. Така, следващия епизод казах, че най-вероятно ще правя фермата за яйца, ако няма да правя. Ще правя новите идеи, крила на къщата, така отстрани, както ви казах, ще направя семинала по кабинети. И това не са повече сега. Това го казвам. За да видите, че не бъдете да се абонирате. Пишете в коментарите там забележки или това нещо, което искате да направя, моля ви без хейт. И ще се видим в следващия епизод. И чао!